Защо космологията е науката на бъдещето? Защото светът се променя. Хората вече не търсят просто красива коса, те търсят смисъл, баланс и усещане за себе си. И докато старите методи лекуват симптомите, космологията стига до същността. Тя е наука, родена от нуждата да се разбере човека през косата му. Как живее, какво преживява, какво тялото му се опитва да каже чрез нея. Тя не разделя, а свързва биологията с енергията, химията, психологията и ума с тялото. Космологията е нов език, езикът на бъдещето, в който всяка терапия е форма от знание, изкуство и усещане. Тя не е просто процедура, тя е диалог между професионалиста и живата материя на човека. Бъдещето принадлежи на онези науки, които лекуват отвътре на ум, навън. Науки, които не крият истината зад маркетинга, а я разкриват чрез осъзнаване. Космологията прави точно това. Тя връща човека в центъра на грижата.